първия призьор на новоочредената награда на името на нашия почетен президент на Абуджет Максим Минчев. Това кой ще бъде новия и първия, разбира се, който ще остане в историята на, на това събитие, ще каже нашия генерален секретар, господин Пламен Старък. После да обявя първоносител на нашата награда. И това е един човек, който много пътува и който пише след като пътува, може да е много интересно да пише. Предполагам, че доста хора от сегашни тук вече са готови да станат и да получат, защото доста хора пишат. И то добре. За това ще дам още малко пояснение. Тя води постоянно радиопредаване и изписва няколко сайта, които имат впечатляващ брой посетители. За мен е едно от най-важните качества на новия носител на наградата, която се казва Магдалена Гигова. Маги, моля! Браво! Най-важното качество на Маги е, че тя умее да разказва кратко много дълги истории, дългите истории на своите пътувания. Маги, заповядай. За мен е чест и привилегия. Какво трябва да... Сценарий, извинявайте. Моля, то ще очаква участници. Ще връчат грамота и букет Кистиян Минчев и доцент доктор Соня Алексиева. Благодаря много. Сега вече давам думата на Мак. Благодаря ви много, че сте тук и че споделяме този страхотен момент. Благодаря, защото за мен е чест и привилегия да споделя тази награда с вас. Всеки от вас пътува и разказва. И с това всъщност държим паметта за Максим Минчев жива, защото той най-добре умееше да прави точно това. Да пътува, да разказва и да създава приятелства. И съм сигурна, Натали, сигурна съм, Крис, че Максим има приятели по целия свят, които го споменават с добро. Максо, наш насъщник, който си на небето, сигурна съм, че си на второто облаче вляво. Гледаш отгоре, усмихваш се под мустак иронично и си казваш: абе, моите приятели не ме забравиха, ама чак пък такива работи. Ами да, не сме те забравили, ти заслужаваш всичко, което правим и даже е недостатъчно. И се сещам за един от първите пътешественици и писатели, Ибн Батута, който през 14 век е минал 127 000 км, когато не е имало самолети, да той казва: пътешествието те оставя без дъх, а после те превръща в разказвач. Мисля, че всички ние сме точно такива. Бездиханни от пътешествието и разказвачи. И затова пожелавам на всички да продължим да правим точно това. Защото за нас това не е професия. Това просто е самият живот. Благодаря още един път. Думата на господин Павлин Петров, заместник министър на туризма, да изкаже благодарност. Здравейте на всички, за мен е изключителна чест и от името на министър Евтим Милошев да ви поздравя по случай. Наградите, които раздавате в лицето на Министерство на туризма, вие ще имате един сигурен партньор за бъдещи проекти и без вас искам да знаете, че България нямаше да бъде толкова предпочитана дестинация за милиони туристи, както от България, така и от чужбина. Уважаеми дами и господа, радвайте се на Маги. Ето, аз и се радвам.